Според изчисленията на гражданска листа Модерна България, всяка година за партийни субсидии отиват около 50 милиона лева. За 4 години това прави 200 милиона лева, плюс 100 милиона лева за подслушване всяка година, или общата сума възлиза на 600 милиона лева. С тях можеха да бъдат увеличени 2 пъти майчинските пари, изплащани на 42 000 майки. Можеха да нараснат 2 пъти средствата за клинични пътеки и лабораторни изследвания, за да не ставаме свидетели на грозната и антихуманна сцена, непрекъснато да бъдат връщани пациенти поради липса на направления. Можеха да бъдат разкрити 60 000 нови работни места, ако бяха кредитирани мерките от сферата на дребния бизнес. С успех върви подписката за референдум на гражданска листа Модерна България за отзоваване на депутати, общински съветници и кметове и за правото на жалба пред Конституционния съд срещу закони, които нарушават гражданските права. Тя е подкрепена вече от над 160 000 души в цялата страна. Те се обявиха против партийните субсидии. Ето това са тук кашоните с парите, с които искаме да илюстрираме колко много се харчи неразумно за партийни субсидии и за подслушване. Се преливат от джоб. Гражданската листа Модерна България казва на висок глас: отмяна на партийните субсидии. Най-бедната държава в Европа, България, има най-високите партийни субсидии в Европа. 10 пъти по-високи отколкото в Германия, 10 пъти по-високи отколкото в Полша, в Словения и така нататък. Все богати държави. А нашите партийци от всички основни партии, тук няма изключение, това е и ГЕРБ, и БСП, и Атака, особено Атака, които се правят на много загрижени в момента за социално слабите, лапат по 1 милион от държавния бюджет от джоба на данъкоплатците всяка година. На това трябва да се сложи край. Благодаря. Излез от матрицата, да сменим системата. С това послание се обърнаха кандидатите за народни представители от Пловдив и Пловдив област на гражданска листа Модерна България. Гражданската листа Модерна България като единствената непартийна листа в тези избори, издигната от повече от 60 неправителствени организации, читалища, инициативни комитети на граждани, застава с ясната кауза: смяна на системата, граждански контрол върху политици, закони и монополи и, разбира се, прозрачно управление и справедлива икономика. Издигната бе символична стена, на която хората да могат да напишат кой политик ги е излъгал и искат да бъде отзован.